България не иска нищо повече от това българите, македонските българи, да бъдат третирани равноправно с албанци, сърби, македонци, бошняци, роми и така нататък. Има 7 категории. Извинявайте, да ви разбирам ли, че вие искате, защото и друг път е ставало дума, включително като че ли от вас съм го чувал, да ви разбирам ли, че искате в Македонската конституция българите да се споменат наравно с тези други етнически групи? Не искам аз. Това го искат македонските българи и България трябва да ги подкрепи. До сега България и Скопия, София и Скопия остават впечатлението, че те преговарят, видите ли, за нещо. Македонските българи са част от този разговор. Те до сега не са канени в този разговор. Обаче тук, господин Ноев, влизате в колизия с националистическото или патриотично разбиране, че всъщност всички там са българи. И логиката е, ако вкарате малцинство в Македонската конституция, не знам дали има такъв термин, вие практически признавате, че това е отделна държава, отделна нация, отделен език и всичко останало. Факт е, че с отделна държава България беше първата държава, която призна ново създадената държава Република Северна Македония. Тогава Република Македония. Абсолютно неразбираемо за всички е да отричаш съществуването на друга етническа група или друга народностна група, която твърди, че тя, както например, която и македонска идентичност. Да, в Република Северна Македония, в резултат от едни исторически процеси, включително насилие, особено след Втората световна война, да, там има създадена една част от народ, която има идентичност. Тя смята, че има македонска идентичност и ние това не може да не го уважим. Те смятат, че имат свой език. И той е такъв, какъвто те искат да бъде и ние не можем да им откажем това право. Но ние казваме, че това всичкото не може да става за сметка на България, не може да става за сметка на българската част от народ. Македонските българи, на нашата история, а тя и тяхна история. Мисля, че термина беше държавнотворен народ. Има различни термини, там не се говори за малцинства. В тяхната конституция няма термин малцинство. И това е много важно да се разбере от нашата общественост. Когато се разговаря по тези въпроси, някой се страхува, че ако видите ли ние защитиме македонските българи и подкрепим техните права, те ще имат реципрочното право да искат подобни права в България. Това не е така, защото се споменава. Омо Елинден, да. Българската конституция, българската държавна уредба е такава, че не предвижда съществуването на национални малцинства. Докато македонската държавна уредба... Ратифицирали сме Европейската конвенция за малцинства. Да, но нашата конституция е такава каквато е. Докато македонската конституция, тя е структуриран по друг начин. Там се говори за части от народи. Там не се говори също за малцинства. Въпреки, че в някаква форма. Но тези споменати части от народи имат, как да кажа, привилегии в политическо отношение. Квоти в парламента при назначаване. Това ли искаме? Ние не искаме квоти. Ние искаме българите да бъдат равноправни с всички останали. С сърбите, с македонците, с турците, с ромите, с власите, бошняци и така нататък. Не може сега Заев да казва, видите ли, сега ние имаме проблеми, ние сега не можем да отваряме Конституцията, защото сега не е мой момента, като станем член на Европейския съюз. Какво означава това? Мицковски какво казва? Аз Мицковски да не го слушаме. Трябва еднократно да го напущиме договор с България. Ето за това, за такива изказвания на лидера на политическата сила, която претендира да дойде на власт след Заев, за такива изказвания България иска гаранции. И казваме така, значи и това, което казва пак президента Радев, подкрепяме искането на македонските българи за равноправие, гарантирано в Конституцията. Понеже ние не ви вярваме, ние искаме освен всичко друго, по този въпрос македонския парламент да се изкаже, да има тържествена декларация, че българите са равноправни. Тържествена декларация? Ние не виждаме, може да не е тържествена декларация. Те по някакъв начин трябва да заявят един факт, за да бъдат цивилизовани, за да изпълняват критериите от Копенхаген, те трябва да кажат, българите са равноправни. Това е нещо, което искаме от тях. Второ, защото когато става дума за части от народа и те казват, но българите там са 5 човека. 120 хиляди. Преброиха ли са излезе ли резултата от македонското? Не, резултатите говорят, че излезе 6 месеца, когато ги нагласат, вероятно, защото там е много нарушения. Но в България, нашата теза е, че в България поне 120 хиляди
души около са получили българско гражданство на основата на архивни, достоверни, оригинални документи за произход. И имат български паспорт. И освен това имат изрично волеизявление пред нашите власти, че се чувстват и с български произход. И ние броим от 120 хиляди нагоре. Освен това 50 хиляди чакат. Вие ги виждате на тия унизителни опашки около Министерството на отбрана, там където дават. Знаете какви далавери се въртяха с българските пасоши? Да, и вероятно далавери имало, но това са ограничен брой случаи. Това не са 120 хиляди. Да, за това ние казваме, второто наше важно изискване, българите да бъдат адекватно преброени. Третото, което казваме, да няма мултиперспективно третиране, тълкуване на историята. Какво означава това? Нашите представители в историческата комисия, например, представят документи и казват, ето, вижте, всички хроники византийски, каквото има, казват, че Самуил е български цар. Те казват, да, фактите, както вие ги показвате, са така. Само, че ние ги тълкуваме по друг начин, през друга перспектива. И понеже това е съвременната, те казват, историческа наука, ние може да третираме фактите, както ние си пожелаем. На това ние казваме две неща. Първо, ние как третираме Холокоста, например. Ние имаме ли две интерпретации на Холокоста в Европа? Не. Има исторически факти. Има даже криминализиране на отричането. Някъде е криминализирано. И второто, което казваме с известна степен хумор, казваме, вие имате една гледна точка за вашето членство, ние имаме друга гледна точка за вашето членство в Европейския съюз. Ако тръгнем ние да гледаме мултиперспективно на въпроса за тяхното членство в Европейския съюз, до никъде няма да стигнем. Това беше третото изискване. И четвъртото принципно нещо е, което казва Радев, железни гаранции. Том нашите партньори от Европейския съюз много държат да се разширят. Дали много държат, извиняйте? Дайте да уточним колко много държат. Това е другия въпрос. Но това е въпрос на друг разговор и кой се крие зад нашия гръб. Но така или иначе те казват сега, трябва веднага, много е важно. Те на нас ни казват, че е много важно. Ние, които поставихме този въпрос в 18-та година в София, нали, те са много е важно. И добре, щом е важно, хайде първо отидете в Скопие и кажете на Заев. Българите равноправни. Те да отидат в Скопие. Ами те да кажат на Заев, какъв ти е проблемът, че българите не могат да бъдат равноправни? То ние трябва да обясняваме. Това е универсален принцип, равноправието на хората. И освен това те, заради Мицкоски, който виждаме на екрана, те да ни гарантират, че това, което се договаряме и това, което те обещават в Скопие, ще бъде гарантирано в процеса на присъединяване, в процеса на преговорите. Те се дърпат в момента все още и измислят формули. Али са хората, които ще решат казуса без Меркел вече, разбира се? Не, казусът ще се реши в София. Той ще се реши в София. И това, което Радев направи, ясно постави въпрос. Ние не говориме, ние не искаме нещо повече от това, което е залегнало в Копенхагските критерии и задължително условие за всички в фундамента на Европейския съюз. Ние искаме българските, македонските българи да бъдат равноправни, да имат право да се радват на своята история, да тачат своите паметници, каза той, да пеят своите песни, да четат своите книги. Тези права в момента ги нямат. Как доказваме това на Европа? Точно така. Ето за това той каза и термина да спре тоталната дебългаризация, обезбългаряване на Република Северна Македония. Беше ли силен израза възродителен процес прямо българите в Македония? Това, което правят, това, което е направено на българите, на македонските българи в продължение на 70 години от окупацията Сърбия, след като ние губиме Първата световна война. Но това пак е вглеждане в историята, господин Ноев, което се оказа контрапродуктивно до момента. Дали се върнем 700 или 70 години, това по-скоро изостри конфликта, отколкото го решава. Ние не искаме нищо повече, пак повтарям, от това българите да бъдат равноправни, да не им събарят паметниците, да не им сменят имената, да не им сменят езика. Ето това са елементите на възродителния процес, на които е бил подложен и дядото на кандидат вице-президента Моасе. Точно така.